Един баща имал двама сина. Левенти и здравенаци били и двамата, но все около баща си се въртели, все чакали той да им помогне, да им покаже какво и как да правят. А щупили се нещо, не могат ли да свършат някоя работа, все при баща си тичат. Тате покажи, тате поправи, тате довърши. Омръзнало на бащата, все подири им да върви и един ден ги повикал и казал: синове мои, ей, зимата е на прага, а нямаме дърва. Отивайте в гората, впрягайте каруцата и отсечете 10 дървета. Добре бе, тате, да отидем, ама ако по пътя не се струши каруцата, какво ще правим без тебе? Попитал по-големият брат. И за това съм помислил, отвърнал бащата. Ще ви помогне неволята. Изпаднете ли в беда, повикайте я и тя ще дойде да ви поправи колата. Щом е така, да вървим, казали братята, прегнали колата и право в гората. Развъртели се там, насекли дървета, окастрили ги, натоварили ги на каруцата и тръгнали обратно. Но не щеш ли дали тегличът на каруцата бил стар, или братята натоварили много дървета, но на едно място предните колелета хлътнали в една яма на пътя и тегличът прас щупил се. Викай по-бързо неволята, разпоредил големият брат. Малкият веднага започнал да вика: неволя! Неволя! Хей, неволя! Викал така, никакъв отговор. Качил се на каруцата, пак се развикал, никой не се обадил. Тогава започнал да вика и големият брат. Викали двамата, чак до мръкнало, но неволята никаква я няма. Смрачило се, птиците се прибрали в гнездата си, на небето се появила месечината. Бате, рекал по-малкият брат, то се видя, че тая проклета неволя няма да дойде, ами я хайде ние сами да си поправим колата. Как? Попитал големият. То не е лесна работа. Ще отсечем нов теглич от сухо драново дърво, ще го издяламе и готово. Речено, сторено. Разтичали се братята, намерили сух дран, отсекли го, издялали го хубаво, направили нов теглич и го сложили на мястото на щупения. Така откарали колата у дома си. Докато разтоваряли дърветата, те разказвали на баща си какво се е случило. Бащата се усмихнал и рекал: ех, момчета, вие сте търсили неволята из пущинаците, а тя е била при вас. Самата неволя ви е научила да поправите колата. Поразмислете малко и ще разберете, че съм прав.